Three, two, one.
power your legs. Идите наляво, един от бок, един си бери надяло с друго бок. Няма състезание, просто правим различни неща. С словата ги направим, разменяме от боите. Вляво, скок, дясно, скок, вляво, скок, 30 секунди. След 30 секунди, вляво, скок, дясно, скок, вляво, скок, дясно, скок. Други от бок. Това ще означава полезно и върва единия крак, когато дойде тия 3 секунди, другия крак. Това правим. Няма, скоро, ясно, скоро. Първи 3 секунди, после и скоро. Айде, готови! 10 секунди! Има ли някой, който не е направил нещо? 3, 2, Едно, два, скоро. И този някакъв не стъпай. Скоро.
बैलेंस के लिए Yes, sir.
Главата си стои,
на едно място. Показваш напрежение върху бицепса с краката си. Горната част изобщо не е мърда. Трябва да ви е трудно. Трябва да ви е трудно. Да. Сви краката. Да. С ръцете издърпваш краката, издърпваш нагоре, с краката издърпваш надолу. А, но колко повече с краката, толкова по-трудно е за ръцете. Не е най-оптималното упражнение, което може да се прави за бицепс, но е нещо. На това, когато ми дружи, не е правил. Добре, давай. Давай още. Напрежение в бицепса. Това търси. Още 5 секунди и правим трицепс. За трицепс знаете какво. 2, 1, айде, стигаме. И бързо, и бързо. Правим пълния обхват на движението, максимално напрежение, максимално стегнат мускул. Е така само, промятаме ефекта върху самия трицепс е много малък. Не търсим скорост, търсим максимално напрежение. Добре, драги. Слушай какво казвам. Е така, като правиш чисто. Смайл обхват, не да бързаш. Добре. Добре. Айде още мъничко. Още мъничко имаме. Добре, отпусни. Ако искате от колене, ако искате от колене. Ръцете са събрани. Заедно с двете ръце. Знам, че това ви е трудно. Но трябва да намерим начин да го направим. Двете ръце една върху друга. Избутва се по време. Не това, вижте. Не това. Заедно. Падаш на лак. Изправяш на длани. Падаш на лак. Изправяш на длани. Път. Падай на длани. На лак. Пъти на лак. Едни. Падаш на лак. Един си лак се. Продължаваме да се стравя и го направи. Давай! Бъди на лака. А така, по-полека да е. А така, полека, добре, изкупай сега. А така. Добре. Направим. Това път са вече във въздуха. Издържи 30 секунди от тях. Става после 20. Още 10. Още 5. 4. 3. 2. 1. Раме напред за последна горна част. Една към друга. Цялата тежест. Цялата тежест. Накланяш. Ай, той! Ай, той!
Сейчас я не могу, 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 я не мог
Вдигаш ли ръка или крак? Три. Идеята е да са три точки от пода. При две. Идеята е да са две точки от пода. При едно. Идеята е да са една точка от пода. Айде втори! Заставаш си позиция! Тази позиция! Гърба изправена! Айде да! Почваме да свързваме се напред-назад. Завъртаме тялото. Каско ви дойде. Да сме свободна програма сега. Три! Добре, айде добра! Two, three,
Evi de kraj već. Почивка. Благодаря.
Gracias.